Привет. Пише, че сме на живо. Здравейте, приятели! Време е и за седмата ни среща от кампанията Вкъщи самичета, която провеждаме съвместно с най-големият сайт за четени книги Аз чета. Виртуалните ни разговори се превърнаха и в любимото време, което може да подарим на вас, читателите, както и да осигурим платформа на български творци, за да останем свързани в тази трудна ситуация за всички книжни хора. Обикновено в първите дни на месец май подготвяме национална библиотечна седмица, празник на библиотечните специалисти и организираме срещи с стотици деца и млади хора. Тази година обаче само ще се спомняме за времето прекарано в библиотеката и ще се надяваме бързо да се върнем към нормалният ритъм и към залите хората да върнат в библиотеката. И разбира се да провеждаме отново редица вълнуващи събития. Именно тези наши онлайн разговори веднъж седмично успяват да ни срещнат дори само в виртуалната среда с страхотни хора, които не спират да търсят начини как да направят ежедневието ни по-леко и приятно. Днес заедно с нас е писателят и основател на Сдружение за градски читални Александър Шпатов. Той е автор на сборниците на Живот София, преведени на английски под заглавие Life from Sofia, както и на том 2.0, в който са събрани разкази от първите му три книги – бележки под линия, разкази под линия и календар с разкази. Отличен с наградата Южна пролет за най-добър дебют през 2005 година, както и с наградата за литература на Столична община за 2015 година. Шпатов е председател на Сдружение за градски читални и главен инициатор на проекта Читалнята в градската градина на София. Един от гостуващите автори е и в програмата Писател на заем, организирана от сайта Аз чета. Александър Шпатов е съставител на безплатният електронен сборник с разкази на водещи български писатели Декамерон 2020, проект на Сдружение за градски читални. Във Враца Шпатов е познат от гостуванията си в Нож библиотеката 2016 година и първото издание на литературният фестивал Враца книжен град, организиран през септември 2019 година от регионална библиотека. Здравей, Алекс! Привет! И започваме директно с последния ти проект. Разкажи ни как се появи идеята за Декамерон 2020 и как се приема от читателите. Аз много държа да кажа, че това не е онлайн сборник. Не си го представям. Първо, защото всеки автор си има издател и книгите му са налични като произведения, нали, през издателствата им. А в случая това, което ние направихме, беше да дадем някаква алтернатива на читателите във време, в което библиотеките не работят, да имат достъп до едни от, според мен, най-хубавите и поне най-популярни български разкази, писани последните години. Като ги събрахме на един сайт, идеята с то, неговото име, Декамерон 2020, така да направим една аналогия с цялата история на Бокачов, която всъщност в много сходни обстоятелства, пак в Италия върлува една чума дошла от изток, хората бягат под карантина и почва да си разказват истории. Да, искахме, нали, нещо подобно да направим и ние по някакъв начин да дадем възможност на хората да четат хубави разкази в време, в което теки трябва да се остане вкъщи. И така, онлайн сборник е много силно казано, по-скоро една подборка от вече налични произведения. Някои бяха казали, че това е антология. И тук не съм съгласен, защото антологията е много сериозен труд. Антологията изисква много ясни критерии при подбора, изисква изчерпателност също така. А ние това нещо го направихме за много кратко време, съответно не е възможно това да бъде антология на съвременния български разказ, макар че ако такава антология някога се появи, много от разказите, които се въртат, ще присъстват и там. Разбира се, ще има и страшно много други писатели, които просто не стигна времето да поканим. Буквално един сайт да се направи от нулата и да се качи онлайн ни отне един месец и то по някаква по 17 часа на ден работа.
Така че това беше възможното. Сайта в момента се радва, поред мен, на добра популярност. Доста хора, аз понеже научих как се гледат статистиките зад посещението в сайта, ми става доста интересно. И доста хора всъщност го посещават. Доста хора са изтеглили този файл за четене по един разказ от всеки от авторите. Т.е. 30 разкази има в него. Отделно има на самия сайт качени общо стотина разказа. Т.е. ако човек му хареса нещо, после може да разгледа и някои други произведения от съответния автор. Наистина много им благодаря на всички писатели, които се включиха. Някои от тях дадоха наистина най-популярните си разкази, абсолютно безвъзмезно, както по подобен начин, знаете, сега правят много онлайн концерти, представления се пускат, галериите отвориха виртуално врати. Някакси писателите бяха страни от всичко това, понеже не знам, по-сложно е някакси с литературата. Но така или иначе, това смятам, че е приноса, който българските разказвачи дадоха за така общото, общия порив да осмислим времето по някакъв по-смислен начин, свързани с културата. Защото, и това също се заигравката на целия сайт, помните, особено в първите дни всички хора почнаха да се презапасяват, нали, с стоки от първа необходимост. Никой не тръгна да се презапасява с книги и с разкази. По-специално и затова нашата визия е такава, с едни корицата, примерно, която седи на сайта, е с едно русенско варено. От там нататък в Инстаграм всеки може да разгледа кора, яйца, брашно, Декамерон 2020, лекарства, дезинфектанти, тая същата марка. Така заиграхме се тази тема. Мисля, че стана забавно, макар че някои от читателите се провокираха негативно и не, може би не са разбрали това намигване. Аз те поздравявам за идеята, наистина е страхотна. Сега ще те попитам нещо съвсем лично. Какво четеш? Първо, последния месец наистина ми се наложи да прочита страшно много и да си препрочита най-вече страшно много от тези разкази, които качихме. Така че това е основното, с което съм се занимавал. Аз съм, как да кажа, един от верните фенове на жанра в България. Така че винаги ми е било интересно, но сега някакси нещата, като се събраха на куп, като видиш какво разнообразие има от теми, от автори, от стилове най-вече. Така наистина на мен ми е страшно интересно. Разбира се, не вярвам някой читател да прочете разказите и всички да му харесат. Това е невъзможно, защото всеки има някакъв вкус, това е на сметка. Ето, например, сега покрай историята с Северна Корея, имаме един страхотен разказ на сайта от Васил Георгиев, който разказва точно една такава алтернативна версия на история, в която неговия герой написва изключително популярен разказ, който става едва ли не най-популярното произведение в Северна Корея, така и там бива посрещнат особено радушно и така доста забавна история. Наистина, разказа на Васил Георгиев се казва Разказът, може да го потърсите на сайта, наистина нещо така актуално и интересно. Има няколко други текста, примерно един разказ на Ангел Игов, Ще се случи, който героя сам се поставя под карантина. Той даже така леко пророчески звучение има, писане преди 15-ти на години, а и сега звучи особено актуално. Един разказ на Алек Попов с така много интересна тема за края на света, много така забавно написан, Ниневия се казва, той го има в файла за четене. И така, така че това е нещата, наистина, аз задълбах покрай сайта с български разкази. Отделно, какво да кажа, чета в момента няколко книги едновременно, даже тук сега седат пред мен, ги виждам как съм ги почнал, стигнал съм до половината, примерно една история за ежедневието на Древния Рим, в нея така една от първите интереси, която прочетах, че как са си правили дрехите римляните, използвали съвместно препарати за пренес и използвали урина.
как, колкото и абсурдно да звучи. И така други такива детайли от ежедневието, от начина по който са живели в техните сгради в центъра на Рим, доста интересно, особено от наша гледна точка. Живота на така, аристокрацията, на робите. Много така интересни детайли има в тази книга. Един ден в Древен Рим се казва Алберто Анджело. Тя чета точно заглавието. Купих си новата книга на Георги Господинов, но мисля да предишната му книга Физика на тъгата я прочетох за една вечер. Сега тази мисля да си я чета по-бавно, така че по няколко странички на ден чета от нея. Декамерон прочетох оригинала също така. То там тръгна всъщност и цялата идея за сайта. Какво друго? Ще се сета после, след интервюто. Добре. А в хартиен вариант или електронен предпочиташ? Аз не правя разлика, честно казано. За мен е еднакво удобно да чета и от хартия, и от екран. А въпросът е, че четенето от екран трябва да е удобно. Не харесвам четенето от уебсайтове. Харесвам и затова всъщност и направихме този файл за четене в Decameron 2020, където текстът е страниран, изглежда добре, изглежда удобно, може да бъде свален, да бъде четен на различни устройства. Направихме отделно версия специално за Kindle, EPUB версия, така че човек да може да чете удобно. Защото четенето от екран много скоро се превръща в едно безкрайно скролване надолу по текста и изпуска много. Така че това е проблема всъщност на така нареченото. Аз даже не харесвам думата електронно четене, не харесвам понятието четене от екран. Проблема е, че не е направено удобно. Ако четеш от, да кажем, то налага се в момента да се прави, просто защото авторите нямат много друг избор, но страшно много хора си качват неща директно във Facebook статуси. Ами то не е направено за бавно четене тази медия. Няма как човек да вникне в смисъла на текста, който е оформен като един статус, както и други. Нали? Това е много важно по формата на четене. Така че, ако човек си чете от Kindle, за мен е разлика с хартията. Как? Разбира се, има някаква. Винаги е хубаво, ако можеш да си водиш някакви записки, да усещаш докъде си стигнал даже. Нали? Това е много важно усещането, да знаеш, да речем, че си преполовил книгата. Нали? Това може да се случи само когато я държиш в ръцете си. Много е хубаво да ти седи отстрани така. Нали? Наскоро стана популярно във Фейсбук една японска концепция за непрочетените книги. Мисля, че Цундоко се казва, ако не се лъжа. Тоест, виждаш ги на куп около тебе, но те са там. Те присъстват в твоя живот по един друг начин. Знаеш колко много не си прочела. Така че това е безспорно, нали, този формат е оцелял и аз не се притеснявам за него. Притеснявам се в днешно време за издателствата, които имат среща страшно много затруднения. И имаше една такава кампания, която аз напълно подкрепям в момента. Е много важно да подкрепим българските издателства, за да могат те да оцелеят. Просто да купуваме, поне кампанията беше купи една книга. Наистина е важно да намерим начин в време, в което те наистина са на ръба на оцеляването, да им помогнем, пък и със сигурност помагаме така и на себе си, като купим хубава нова книга за чет. Така е, напълно съм съгласна с теб. Отдавна не си изненадил читателите си с нещо ново. Пишеш ли? Аз вече се възприемам повече като читател от самия аз. Ще бъде голяма изненада и за мен, ако някой ден изненадам читателите с нещо мое. Но така да е, това има достатъчно много хубави книги, че и аз да включвам в това нещо. Поне за сега. Кое ти е любимото място в София? Любимото място в София? Това е много сложен въпрос, защото разбира се, мястото не е едно, и аз постоянно откривам, разбира се, не някакви огромни забележителности, но малки ъгълчета, които са ми интересни.
сега, трудно ще ми е да излъжа, сигурно в момента любимото ми място е читалнята, защото сме вложили с моя екип страшно много усилия това място да е привлекателно, да има живот в него, и в момента ми е много тъжно, че що не работи. Така че любимото ми място в София е читалнята, когато отново отвори. Така да отговори. А в България? В България? Оха ми, то разбира се е много сложен въпрос, но имал съм щастието два пъти да се кача на връх Вихрен при идеално време, рано сутрин, пълна гледка към всички върхове на Пирин наоколо. Това е едно нещо от най-красивите места в България. В случая, понеже бях и рано сутрин, по най-последния път изпомням много добре, гонихме се с един човек нагоре по пътеката, но като стигнахме горе, има достатъчно място, че да не си пречи. Така че всеки да си е сам с себе си. В нормален ден има много повече хора и някакси тази изолираност се губи, но наистина мисля, че връх Вихрен е едно от най-красивите места в България. Оттам нататък имаме толкова много красиви и важни места и места пълни с култура, че трудно ми е да го да направя някакъв списък. Какво да кажа? Питвам се нещо с литературата да свържа. Много искам да отида там, където е бил Антимовския хан. Знае се мястото. Някъде над Балчик, по пътя за към Добрич. Разбира се, там в момента няма нищо, но ще ми е интересно просто да го видя. По подобен начин не знам, трудно ми е. Пак след края на интервюто ще се сетя по-добре. Добре. Търново, разбира се. Нека да не пропускам, да. Търново. Наистина един страхотен град. И от деца казват, нали, човекът се разхожда из улиците на Търново от страниците на Антихрист. Може да го усети по един начин. От страниците на Крадеца на Праскови може да го усети по друг начин. Даже сега четох един разказ от Гард Гринуел, един американски писател, който е доста свързан с България. Той разказва за едно негово преживяване по време на светлинното шоу в Търново от преди няколко години. Така че наистина едно много, много, много интересно място в България е Търново. Прекъснахте, кажи сега. Няма проблем. Ако можеше да направиш литературен маршрут някъде по света, кое място би избрал и за кой писател? Това е много интересен въпрос. Аз съм се, като правихме, ти ми задаваш сега въпрос, свързан с един друг проект, който правихме, а именно Разходки из литература на София, в който в рамките на 2 часа обикаляхме общо взето от читалнята в градската градина до гроба на Вазото до Александър Невски. Това е не повече от километър по права линия, но спокойно 2 часа може да се минат през най-различни литературни забележителности само в тази част на София. Просто така се е получило, че нашата литература, поне от така в рамките на 20 век, е била концентрирана в София. Всички наши големи класици са живеели и се творили в София, макар че пишат за много различни места. Нали? Радичков е живял, откакто е завършил Берковската гимназия, винаги е живял в София, но не е оставил почти нито един ред за нашия град. Пишал си винаги за неговия любим край. Така са и много други от нашите. Даже ето Вазов също много добър пример. Така се е получило при нас, че всичко е концентрирано в рамките на нашата столица. Миналата година бях в Македония, един месец имах писателска резиденция в Скопие и разпитвах там хората, с които бяхме, нали, да ми разкажат, сигурно има подобни истории за Македония, за Скопие като литературен град, но оказва се там много от техните, особено класици, не са живели в Скопие. Тази държава се развива по различен начин.
Така че трябва да обиколиш много повече градове и места. Няма един литературен маршрут, който да може да свърже всичките им класици в рамките на 2 часа в един град. В Лондон се опитах да потърся някаква подобна атракция, като бях някаква подобна обиколка, но града е толкова голям, че просто е невъзможно да ги събереш на едно място всички тия места. Съвсем случайно попаднах на къщата на Джордж Оруел. Просто разхождах се из един пазар неделен и попаднах на къщата му. Но така целенасочено много трудно можеш да свържеш точките в града. Разбира се, Бейкър Стрит и Шерлок Холмс, там ти има музей. Мисля, че съм бил на Кингс Крос, как беше, коловоз, 9 и колко четвърти, 3 четвърти ли беше, ако не се лъжа, от Хари Потър, но така или иначе местата са много по-раздалечени. Може би в Париж е по-възможно, но никога не съм бил в Париж. Пожелавам ти го. не знам, сега не ми се пътува. Пътувам и само през книгите всъщност, което винаги е било най-ефтината и, как да кажа, възнаграждаваща опция. Така е. Пристигнаха два въпроса от телевизия Врата. Супер. Ограниченията, свързани с коронавируса, принудиха много хора да останат по домовете си. Може ли да се каже, че като положителен ефект бяха преоткрити книгите и четенето? Ами аз тук много ще е хубаво да кажа, че това е отговора, но си мисля, че ако човек няма навик за четене, трудно това положение ще му го създаде. Навиците за четене са нещо, което се гради с години и с много усилия. Така че може би хората са предоткрили по-скоро Netflix, по-скоро Замунда. Не мисля, че е станало... смисъл, за... Надали много нечетящи хора са се обърнали към книгите. Може би четящите са намерили повече време за четене, а може би сте върнали към много свои любими книги, но силно се съмнявам, че сега ако направим едно изследване, ще се окаже изнъж, че половината българи са прочели поне по 5 книги в рамките на един месец. Не го вярвам. Звучи много хубаво, така, дори утопично, но... за съжаление, първо навиците за четене се градат от най-ранна възраст. Има изследвания, че даже още докато плода е в утробата, ако се чете, свикваш с един различен ритъм на комуникация. Нали? Само думите, по начина по който се говорят, има, показват влияние. Отделно, без да се чели приказки като малък, после много трудно ти ще посегнеш към книгите, а после идва пък един момент, в който като направят четенето задължително, се губи цялото удоволствие. Като почнат да изпитват за оценки, ти някакси го намразваш. Това е много нормална реакция и много хора са останали на този етап. Чели са им като малки, обичали са книгите, обичали са тоя, как да кажа, много личен досег с родителите си, докато ти четат приказка вечер, след което четенето става задължително, почва да ти пишат оценки, родителите почва да те ръчка, да ти казват, ако не прочетеш 20 страници, си наказан или де да знам какво, и цялата тая връзка се губи. Има една много хубава книга на, мисля, че Даниел Пенък се казва, тя беше преиздадена наскоро под заглавие, оригиналното заглавие, като роман, мисля, че беше, новото е Правата на читателя. И в тази книга всичко това е разказано по един много хубав и смислен начин. Препоръчваме на всички запалени читатели. И следващия в социалните мрежи се появиха и различни предизвикателства, свързани с любими за всеки потребител книги. Това по-скоро мода ли е или реално хората четат активно? Ами, със сигурност е нещо полезно, защото ако приятел ти препоръча книга, човек е много по-склонен да я прочете.
личната препоръка е най-важното нещо. Така Фейсбук, добра платформа за точно за такъв тип препоръки. Наистина вярвам, че много хора, ако книгата е предложена по правилен начин, сигурно биха посегнали към нея в един момент. Аз постоянно го виждам след Фейсбук, как се казва, новините, които чета. Това предизвикателство за мен е интересно. Аз не съм се включвал просто защото, не знам, би им било трудно да отделя само 7 книги. Така. Но виждам много интересни заглавия постоянно и така, набелязвам си някои от тях и за себе. Да, наистина, аз също го приемам за много интересно и аз виждам заглавия, които по една или друга причина съм пропуснал и смятам, че това е много полезно. Също не само пропуснатите заглавия, има нужда и от препрочитане. Така. Всяка книга се чете по различен начин на различна възраст, особено ако са минали много години. Така че, да, и това е вариант. Така е, прав си. Какво планираш, когато всичко около извънредното положение приключи и се върнем към предишния ритъм на работа? Ами, надявам се да отворим читалнията отново и да заработим поне по същия начин, ако не и по-добре. Това е накратко. Да. Също така, надявам се да може да възобновим и разходките. Нещо, което лично на мен много ми липсва. Сега за 24 май може би ще се опитаме да направим нещо виртуално, поне, но ще е хубаво да има и реални разходки. Би ли ни прочел отказ от нещо твое любимо? В момента? Да. Не съм подготвен, съжалявам. Добре. Тогава твоето послание към нашите приятели. Чакайте. Ще се опитам едно стихотворение от Виктор Самуилов, откакто бях малък. Три дни учат ме да знам с нож и вилица да ям, само че не слуша ножа, само че стрела почти тая вилица лети и кокошката яхния, бум, посрещната чиния. Това е една от любимите ми детски книжки с стихове на страхотния Виктор Самуилов. Сега се сетих, защото наскоро ми попадна под ръка. Благодаря ти, че отдели време за нас. Надявам се съвсем скоро да успеем да се видим отново на живо. Пожелавам ти успех във всички твои проекти и до нови срещи. Мерси. Чао. Чао.